Лекари-герои е имало в миналото, има и днес и те заслужават единствено и само нашите адмирации. Трябва ли да свикнем с мисълта, че от тук насетне ще живеем с коронавируса врата до врата? Възможно ли е да придобием колективен имунитет срещу COVID-19 и време ли е за разхлабване на мерките срещу заразата? Сега мой гост е професор Елисавета Наумова, началник на клиниката по имунология в Александровска болница, също председател на Българската асоциация по клинична имунология. Добро утро! Добро утро! Професор Наумова, учени и ваши колеги казват, че за да овладеем пандемията от коронавирус, трябва поне 2/3 от населението да придобие имунитет срещу вируса. В същото време отново учените казват, че няма никакви доказателства към момента, че заразените с COVID-19 въобще изграждат имунитет. Това е малко параграф 22. Какво е спасението тогава? Да, наистина доста са противоречиви информациите, които, макар и оскъдни, които има за реакцията на имунната система срещу този нов, съответно, вирус за нас. Така че не е възможно да знаем всичко за него, все още е в процес на проучване. Но това, което вече знаем, е, че имунната система играе наистина така много значима роля в ограничаването на инфекцията. И примерът за това са редицата хора, които са позитивни, но нямат клинични прояви. Друго така доказателство в тази посока е, че има хора, които имат леки прояви, средно тежки и тежки. При всеки един от тях има различно ниво на справяне с инфекцията от страна на имунната система. От трета страна има млади хора, които са без допълнителни рискове, които също доста тежко изкарват, макар и единични, слава Богу, случаи, но изкарват, дори има и фатален изход. И тук вече най-вероятно се счита, че се касае за някакви вродени аномалии в имунната система. Така че палитрата е изключително широка на причините и съответно следствията. И в момента световната наука и имунолозите са така амбицирани наистина да проучат и да дадат някакви по-сериозни информации и естествено потвърдени данни за това как имунната система се справя с този вирус. Но логиката е такава, че колкото по-силна е имунната ти система и влизаш в битка с коронавируса, толкова по-големи са ти шансовете да преболедуваш, да оцелееш, нали така? Разбира се, това е, тъй като имунната система, задачата е точно това, да се бори с всички патогени и включително и вирусите. Има различни механизми, няма да се спираме за това, но това, което се знае за този вирус, защото има особености, разбира се, от патоген до патоген, е, че в началото се включват вродената имунна система с всичките нейни така звена, и след това, някъде няколко дни след началото на симптомите или на инфекцията, се включва и ранно адаптивната, т.е. вторичната. Т.е. това в момента много се извежда, че ранното включване и на вторичният имунен отговор, който е с цитотоксична намеса на клетките, които унищожават вирус, инфектираните клетки, и от друга страна производството на антитела, вероятно и за това ще стане дума, от Б клетките, които пък имат задачата да ограничат разпространението на вируса в покръвен път, т.е. да не засягат нови и нови клетки и органи. Сега, може би ще е полезно за всички, които ни гледат тази сутрин, още веднъж да припомните АБВ-то на вашата наука. Кои са простичките неща, които в тази пандемична обстановка могат да подсилят нашия имунитет? Как да подсилваме имунитета си сега? Когато сме затворени, когато сме вкъщи, когато малко се движим?
Темата за подсилване на имунитета е много интересна, защото ние се сещаме, че ни трябва силен имунитет, само когато има някаква епидемия. Да, така е. Казвам, когато ножи опрел до кокала. Епидемия и така нататък, т.е. когато имаме проблеми, а това е неправилно. Аз мисля, че ще погледна нещата малко, ако разрешите от друг ъгъл, че тази ситуация, извънредното положение и пандемията, преоцени нашите приоритети и ни вкара в една друга полоса да помислим за себе си, за собственото аз, как ние живеем, как поддържаме съответно нашето здраве, грижиме ли се за това. Също така да подобриме с нашите хигиени и всички други навици, които са необходими и за които многократно се говори. От трета страна, как ние сме отговорни, т.е. самодисциплината, която е изключително важна, когато сме болни, трябва да предпазваме другите хора около нас, т.е. как това да го направим. И това са все въпроси, които в момента станаха като наше ежедневие. И аз много се надявам, че това ще се задържи. Не на последно място това, че в момента, както всички наблюдаваме, много човешки добродетели излезаха наяве и тези добродетели са свързани наистина с грижа за хората, с грижа за тези в неравностойно положение и с подпомагане, и ние не сме били свидетели отдавна на такава голяма благотворителна дейност. Ако всичко това ние успеем да запазим, и съответно да прилагаме в следващите периоди, в които няма да се отървеме от този вирус, аз мисля, че ние ще бъдем наистина по-добре, ще се чувстваме и ще бъдем така по-сигурни за себе си и за нашите близки. Кажете ми, моля ви, по категоричен начин, как влияят на нашия имунитет тези ограничения, в които сме принудени да живеем? Пак казвам, стоенето в къщи, в голяма степен обездвижването, ако щете дори на някакво по-друго ниво, липсата на физически контакт, това, че не може да прегърнем най-близките си и обичани от нас хора? Аз ще го разгледам пак от позитивната гледна точка. Нашият имунна система е доста изтощена в пролетният период, тъй като ние целогодишно, съжаление, миналата година точно това се случи, още от лятото започнаха различни интеркурентни инфекции, така че целогодишно е подложена на стреса и на това да се справя с различни инфекции, които са около нас. Две вълни на грипна епидемия, които се засекаха и с тази пандемия. Тоест, организмите ни са изтощени в този период. Така че това за мен е позитивно време, в което позволяваме организма да почине, имунната система да се възстанови и когато излезе навънка пак в една социална, в социален контакт, съответно да има възможност да се справи. В момента почти няма болни деца, което означава, че наистина те са успяли да така малко да разтоварат напрежението на имунната система и съответно да я подсилят. Сега физическите упражнения вкъщи също са възможни, така че човек, когато има самодисциплина, може да организира също този тип неща. Може да се излиза навънка, съответно времето е хубаво, така че аз не мисля, че има проблеми в нарушаване на, или спадане на имунитета в този период. Сега, като споменахте децата, аз от началото на тази история се питам, още повече съм майка, какво е обяснението на този феномен с децата? Има учени, които казват, че те нито се заразяват, нито могат да пренасят COVID-19. Така, това е един въпрос, който за момента няма отговор, както много други въпроси, тъй като надали има човек, който е подготвен за тази инфекция, може да даде отговори съответно за каквото и да било за нея. Но децата се оказва, че имат, т.е. намира се при тях коронавируса, т.е. с съответните тестове PCR. Така че не мога да кажа, че не се заразяват, т.е. не го прихващат вируса, може би по-точната дума. Това, че не боледуват, е другата страна на въпроса и наистина минават безсимптомни. Затова ние смятахме още в началото, че те не се заразяват, но след това се доказа, че и при тях има позитивни резултати. Дали могат да предадат инфекцията, това няма как да се докаже на този етап, тъй като трябват съвсем друг тип проучвания да видят
разберат и вируса, който е там, дали може да е патогенен или не, т.е. целият вирус или е в някаква само РНК-ова част. Но тъй като е в епителните клетки, би трябвало да се заразява. Това, че не боледуват, вероятно те успяват за щастие да ограничат инфекцията още преди тя да може да даде клиничните изяви. И това вече предстои да се установи, доколко те развиват антителата, доколкото имат имунен отговор след това. А продължителността на този отговор никой не знае колко е. За вас, учените, тази криза е безспорно предизвикателство. Колко много научни изследвания предстоят и колко отговори на въпросите за това, що е COVID-19, ще се търсят в следващите години. Благодаря ви много.